Здравейте! Това е Enter, предаването за хората и компютрите, за новите технологии и за това как да се справяме с тях по-лесно. Ще ви покажем, че в един компютър няма нищо страшно и ако просто цъкате с мишката и щракате по клавиатурата, няма никакъв начин да го повредите. Ще се опитаме да разбулим и малко от тайните на интернет и още много други неща. В общи линии, целта на предаването е да доближи компютъра до вас с още една малка крачка и да ви покаже, че той всъщност е ваш приятел. Стига обаче обяснения, ето какво сме ви подготвили в днешното издание. Как да си направим сами аудиодиск за колата? Новият модел дънна платка на Asus M2NE. Как да си направим виртуална прическа? Младите и интернет залите. Новата игра Need for Speed Carbon. Започваме направо от практическата част. Как да си направим аудиодиск за колата или за подарък по някакъв повод. Повечето от вас най-вероятно ще кажат, че това е проста работа и няма нужда от обяснение, но и на тях ще кажа, че сигурно не знаят за скритите явни функции на програмата, с която всички си правим записите на празни дискове, без значение дали те са MP3, аудио или DVD. Ще стане въпрос за вездесъщото Nero. Ако има хора, които не знаят, Nero е немска програма и е разработена с прословутата немска прецизност, така че да работи при всякакви условия, с изключение единствено на липсата на захранване. Та направо по темата. Какво ще ни трябва за упражнението? Първо, компютър с записващо устройство. CD записвачка, комбо, което ще рече DVD-ROM и CD записвачка в едно, или DVD записвачки, както се казват по-народному. Второто нещо, което ще ни трябва, е версията на Nero, която е дошла в комплект с записващото устройство. Тя обикновено е малко по-орязана от платените версии, но за сметка на това пък е в състояние да изпълни всяко нещо, което ви трябва и е напълно безплатна. Инсталираното и стартирано Nero изглежда горе-долу така в зависимост от версията си. При последните версии на Nero 6 изборът за оптичен носител се намира в най-горната лента от прозореца, точно по средата с бутон за избор от падащо меню. При по-старите версии на Nero 6 има два бутона в горния десен ъгъл за избор на меню за CD или DVD. Или от падащото меню, или от бутона за избор на оптичен носител избираме CD. Мисля, че тук е мястото да уточня, че има и по-нова версия на Nero 7, но няма да я разглеждаме по простата причина, че все още с оптичните устройства на пазара се предлага диск с Nero 6. След това намираме иконката, изобразяваща нота и кликваме върху нея. Отваря се меню за избор на вид аудиодиск, който искаме да направим. В нашия случай избираме Make Audio CD. Отваря се нов прозорец, в който трябва да добавим песните, които искаме да запишем. От бутона Add отваряме нов диалогов прозорец, който ни дава достъп до твърдия диск на компютъра за избор на папки и файлове. Отбелязвам, че при изготвянето на аудиодиск не могат да се добавят папки, а само файлове. Избираме си песните, които искаме да запишем и натискаме бутона Add. Започва процес на изчисляване дължината на песните и подреждането им на диска. След като приключим с добавянето на песните, натискаме Finish. Ако желаете да разместите последователността на песните на диска, сега е момента. С натискане и задържане на левия бутон на мишката, можете да провлачите песните, като им разменяте местата. С посочването на някоя песен и натискането на десния бутон на мишката, можете да коригирате заглавието или изпълнителя на дадено парче, ако не ви харесва начина, по който ще излезе. Следващата стъпка, която е важно да бъде направена, е да се натисне отметката за нормализиране на аудиото. Това ще накара всички песни на диска да звучат с еднаква сила, вместо да има по-силни и по-тихи. При нормални обстоятелства с това почти се изчерпва предварителната подготовка за направата на аудиодиск. Вместо Next обаче, отделете малко време за донастройка на песните. Посочете върху някоя песен и кликнете с десния бутон. От падащото меню изберете Properties. В първата страница можете да укажете начина, по който ще се изписва песента на дисплея на CD-плеера на колата.
На втора страница ще намерите елементарен аудиоредактор, който ще ви позволи да премахнете излишната тишина в началото и в края на песните. На последната страница са различните филтри и ефекти, които можете да наложите върху песните, така че да подобрите качеството им на звучене. След като приключите с наслагването на филтрите, можете да чуете веднага как ще звучи песента, която досега си играхте да правите. Когато сте готови с всички песни в основния прозорец на програмата, давате Next. В двете празни полета написвате, ако искате, това, което ще излезе на дисплея, когато сложите диска. Примерно Car Audio 1 или Честит рожден ден от мен. Много важен елемент при записването на аудиодиск е скоростта, с която ще бъде записан. Подложките поддържат скорост на запис до 52, но качеството на записания звук се променя със скоростта. Най-малки загуби на качеството имаме при запис на аудио с скорости от 8 до 24. Причините за това са много и ще ни трябва цяло предаване, за да ги обясним. Последната стъпка е просто да кликнем върху Burn и да изчакаме края на записа. След него се отваря нов прозорец, в който можете да си изберете дали да направите обложка на диска, който току-що записахте, да запазите проекта или да запишете същия диск още веднъж. При натискане на Exit излизаме от това приложение на Nero и се отваря основния прозорец. С клик върху X излизаме и от приложението. Честито! Сами си направихте качествен диск за колата или за подарък. Имайте предвид едно: всеки презапис на песен с комерциална цел е нарушение на авторските права и подлежи на наказание. Какво ново в хардуера? Непрекъснато излизат нови неща. Слушалки, кутии, принтери. Ние избрахме да ви запознаем по-отблизо с един от последните продукти на Asus в раздела Дънни платки. Представяме ви Asus M2NE. Ето защо. Дъното е от така наречения среден клас, т.е. предлага относително богата функционалност на разумна цена. Оборудвано е с чипсет NVIDIA Enforce 570 Ultra, при който честотата на хайпертранспорта достига до 1 ГГц. На ваше разположение са и 6 SATA конектора, които дават възможност за свързване на до 6 твърди диска с маркировка SATA 2. Поддържат се всички процесори AMD на сокет AM2, включително и двуядрените. Това води след себе си новите DDR2 памети с честоти 533, 667 или 800 МГц. Дъното е със специална система за подобряване качеството на звука, както и със специален филтър за околни шумове. Едно от най-важните неща е нивото на шум, генерирано от компютъра. За неговото намаляване са премахнати всички вентилатори по дъното и са заменени с така наречения heat pipe и изнесено охлаждане към вентилатора на процесора. На задния панел са изводите на 8-каналния звук, 4 USB порта, гигабитовата мрежова карта, един COM порт и цифров изход за аудиото. Това, на което искам да ви обърна внимание, е, че вече липсва LPT порта, който служи за връзка основно с по-старите модели принтери. От опит знам, че където има интернет, има и вируси, троянски коне, спайуер, молуер и други там гадинки. Защо ги има, кой ги създава и с каква цел, не е тема на това предаване. Щом има действие, обаче знаете, че има и противодействие. В нашия случай ще стане дума за защитата на компютъра от тези зловредни програмки, като ви покажем новата версия на популярния продукт за комплексна защита Panda Antivirus. Накратко, какво имаме тук? От началната страница имаме дадено нивото на защита на компютъра при стартирани различни модули на програмата. Дори при стандартни настройки, нивото на защита е в зеления сектор, т.е. високо. Под това поле е полето с текущо състояние на защитата. В два реда са дадени основните защити – от познати атаки и от непознати атаки. При клик върху настройки на защитата попадаме в полето с опциите за автоматична защита, където имаме възможност да избираме дали да настроим антивирусната защита или защитата от непознати атаки. Както при всяка антивирусна програма, така и тук има възможност за ръчно добавяне или изключване на разширения при сканиране. Имаме възможност и за избор дали програмата да отваря и проверява архиви и така нататък. Едно от предимствата на Panda е гарантираната защита на компютъра от атаки, идващи от програмите за моментална размяна на съобщения – ICQ, MSN Messenger, Yahoo Messenger и други.
програмата има и вградена защита срещу измами, което включва автоматично блокиране на програми, които генерират телефонни обаждания, както и защита срещу кражба на лични данни. Никоя съвременна антивирусна програма не може да мине без модул за разпознаване на потенциално опасни програми, както и такъв за откриване на непознати вируси. Това, което програмата прави при откриването на подозрителен файл или вирус, е да се опита да изчисти само вируса от файла, т.е. да го дезинфектира и ако не успее, сменя името му, което възпрепятства изпълнението му. Panda разполага и с модул за самодиагностика. Това означава, че през определен период от време тя се самопроверява за грешки, както и за повредени или заразени файлове. За тест на програмата в реални бойни условия опитахме следното. Тръгнахме да търсим серийни номера за програми на един от така наречените хакерски сайтове. Това, което вероятно не знаете за тях, е, че освен че разполагат със серийни номера за всичкия написан софтуер, те са и основен източник на компютърни зарази. Точно след 3 минути ровене из сайта, без дори да сме намерили това, което търсим, ето резултата. 11 вируса и 24 спайуера. Това, което ни очуди, е, че дори след този тест операционната система на компютъра оцеля. Интернет. Само как звучи, а? Като нещо хем известно на всички, хем никому непонятно. Всеки разбира интернета по свой начин, според това как го използва. За едни интернет е безкрайен източник на информация на всевъзможни теми. От новите вицове до котировките на борсовите индекси на световните пазари, през световната история до това как да си направим новата пицерия за колата, например. Други използват интернет основно и единствено като средство за комуникация. Да си говорят с хора на другия край на света, или пък в съседния блок, или пък просто за да намерят точния човек за едни бъдещи така планове. Трети използват интернет като основен източник на забавление от всякакъв род. Игри, филми, песни, клипове. Днес сме предвидели да ви занимаваме с по-леки теми, като например къде живеят холивудските звезди, но не като географско понятие, а по-скоро в какво. Как да си направите нова прическа без изобщо да ходите при фризьор и ако сте решили да си правите татуировка, вижте и модните тенденции в тази насока. Сигурно поне веднъж в живота на всеки се е случвало да се чуди дали една или друга прическа ще му ходи. При това положение има едно място в родното интернет пространство, където може да проверите как ще изглеждате с нова прическа и нов цвят на косата, без изобщо да посещавате фризьор. Сайта е hairstyles.hit.bg. Точно тук можете да качите вашата снимка и да експериментирате с цветовете, дължината и формата на косата. Това, което трябва да направите е 4 прости неща. Първо, сканирайте ваша снимка, на която сте се снимали в анфас и с прибрана коса. Такава снимка, например, е паспортната ви. Второ, заредете вашата снимка на страницата, като използвате съответните бутони, брауз и зареди снимката. Трето, като използвате плъскачите под снимката, нагласете големината на вашата снимка, така че текущата прическа да стои максимално естествено. При нужда може да местите и прическата. Четвърто, избирайте различните прически от дадените в лявата част на екрана и при нужда коригирайте позицията им и големината на вашата снимка. И да започваме. Тъй като в момента не разполагаме с снимка, която да използваме, ще използваме директно създадената в сайта. Зареждаме демо снимката. Ето как изглежда тази госпожица с такъв цвят на косата. В момента сме в раздел къси и тъмни прически. Ето как се променя човек само от една прическа. Пробваме с вишнево, малко по-младежко излъчване, леко червено, отиваме на средни и тъмни. Слагаме такава прическа. А защо не това? Или пък това? Можем да пробваме с средни и светли прически. Това е добре. Това също не е за изхвърляне. Само с цъкване върху съответната прическа и тя се появява върху снимката. Можете да си увеличавате и намалявате снимката, като по този начин прическата естествено ще си запази формата. Нагласете вашата снимка, така че прическата да приляга най-естествено. Ако се налага, можете да я премествате. Задържате с левия бутон на мишката. Нагласете и готово. След като си направите ваша снимка с избраната прическа, просто си я принтирате и отивате с нея на фризьор, за да сте сигурни, че ще излезете оттам точно както сте си представили.
то къща ли бе да го опишеш? На сайта www.espresso.com в раздела Луди снимки можете да намерите прилични снимки на домовете на някои от най-известните хора на планетата. Например, Уинона Райдер, чиято къща е поставена на челно място по неясни причини. На Алисия Милано. На Брад Пит и Дженифър Анистън. Къщичката на Бритни Спирс, където в момента тя отглежда двете си деца. На топ модела Синди Крауфорд. На актьора Дензел Вашингтън. Тук е и къщата на Катрин Зита Джонс. Имението на Дрю Баримор. Това на Деми Мур и Аштън Китчер. Не сме забравили и Енрике Иглесиас. Също така Еди Мърфи, Еминем, Хелън Хънт и други. Ако пък се каните да си правите татуировка, вижте как го правят звездите. Тук виждаме една доста странна татуировка с името Ед Харди 1971 година на корема на Каролин Кътърн. Обърнете внимание на ръката на Памела Андерсън. Ако преди малко това ви се е сторило добре, вижте как се е издокарала Пинк. Роби Уилямс, лошото момче на попа. Той има много татуировки, включително и лъвът, който виждате на дясното му рамо. За през лятото на плажа едно предложение от Софи Андертън. Това е Ив. Ако се чудите къде е татуировката, вгледайте се внимателно. Две лапички точно на бюста. Интересно предложение за татуировки от Кели Осбърн. Никол Ричи намира доста интересен подход. Вместо да си слага каишка на крака, тя просто си татуира кръстче. Избрани татуировки на известни личности ще намерите на www.handbag.com. Преди да се отправите към близкото студио, хвърлете един поглед. Може да ви хрумне някоя нова идея, която успешно да реализирате на някоя част от вашето тяло. До тук в предаването видяхте и чухте много неща, свързани с най-различни теми. Вижте сега какво споделиха с нас няколко млади хора, които срещахме при разходката си с компютърни клубове в Русе. Защо си пред компютъра? Какво правиш в момента? Играя на компютърни игри, общо след запълно си свободното време. Като идваш в залата, какво правиш обикновено? Играеш или сърфираш в интернет? Играя, защото компютъра ми вкъщи е прекалено слаб, има интернет, и че там мога да сърфирам в интернет, пък тук само игрите. В залата по-интересно ли отколкото навън? Зависи. В смисъл, ако не имам какво да правя вънка, спорта или какво си. По-интересно е там, иначе като няма какво да правя, както казах, си запълня свободното време. Тук е по-интересно. Основно игри? И интернет. Различно. Кое предпочиташ? За сега игрите. В нас имам интернет. Какво ти дават компютърните игри? Развлечение. Най-вече. Защо си в залата? Какво правиш в момента? В момента изпращам картичка за рожден ден, за да честитя на приятел. Защо идваш в залата? За информация, за чат или за игри? Най-често идвам за информация, по-рядко за чат, за игри не. Просто не ми остава време за да се занимавам с игри. Значи предпочиташ по-основните неща? Да, определено предпочитам по-основните неща. Това е начинът да си намеря информацията, която ми трябва. Основно за игри или за интернет идваш в залата? Аз съвсем за малко съм дошъл, защото имам работа в центъра и имам малко свободно време. За половин-един час. Да убия времето. Иначе имам компютър вкъщи, мога да си играя. Какво правиш в залата в момента? Чатя се с приятели. Основно за чат или за игри си тук? Основно си проверявам почта, но в момента просто видях, че мой приятел е вътре и си чатим. Какво ти дават компютрите? Какво ми дават ли? Може би малко развлечение и освен това и комуникация. Тук в залата по-интересно ли отколкото навън? Тук в залата може би малко. Свободата на интернет? Свободата на интернет голяма. Като цяло. Да, наистина големи възможности, но по някакъв начин и те ограничава, защото трябва да имаш ресурси, за да използваш целия му потенциал. Какво правиш в момента? Чатя с приятел. Основно за това ли идваш в залата? Не точно. Да се забавлявам, да си върша работа. Компютрите основно за какво ги използваш? По някакъв път работя върху тях, по някакъв път забавлявам, като няма какво да правя.
Тук е мястото за вас, зрителите. Ако имате въпрос свързан с компютрите или проблем, който не можете да разрешите сами, можете спокойно да ни пишете на електронна поща entertv@abv.bg. Ние ще потърсим решението на проблема и ще ви го покажем. На същия този имейл entertv@abv.bg можете да изпращате и мнения, идеи и препоръки към екипа на предаването. Здравейте и в рубриката, посветена на това толкова старо нещо, колкото и света, че може и по-старо – игрите. В нашия случай няма да стане въпрос за игри като чилик, футбол, баскетбол и други, които изискват голяма доза физическо натоварване, а за игрите и компютрите. За това какво искат игрите от компютрите? Какво дава играта с компютъра? Защо толкова много хора по света непрекъснато играят игри? Ще разберете дали новите заглавия ще тръгнат на по-остарелия ви компютър. Ще ви покажем как, къде и защо да бутнете играта си, за да върви тя по-добре. Че не можем да ви покажем всичко наведнъж е повече от ясно. Можем обаче да започнем от някъде. Например, с последния хит на пазара. Дългоочакваното продължение на сагата Need for Speed в лицето на най-новото попълнение на EA Games – Need for Speed Carbon. Докато гледате началото на играта, което много напомня за предишната версия с тази разлика, че сега е някакси по-тъмно, ще ви кажа набързо минималните, поне според разработчиците, системни изисквания към компютъра, на който евентуално ще си я сложите или пък няма. Това си е ваше право. Ето ги и тях. Операционна система Windows XP Service Pack 2, единствено 32-битовата версия, или Windows 2000 Professional Service Pack 4. Процесор Intel Pentium 4 или еквивалентен с тактова честота 1,7 ГГц или по-висок. Видеокарта 64 МБ DirectX 90C съвместима NVIDIA GeForce 4 Ti или ATI Radeon 8500 или по-високи. Оперативна памет 512 МБ. Звукова карта. Всяка DirectX съвместима. Пространство на твърдия диск за играта 5,3 ГБ. Оптично устройство 8 скоростен или по-бърз DVD четец. За да играете на сървър в интернет, оригинално закупено заглавие от магазина и естествено мрежова карта и широколентов достъп до интернет. Първоначално, играта започва по абсолютно същия начин, както и предишната версия Most Wanted. Както си се забавлявате с филмчето с гонка на две прилични коли, изведнъж се оказвате зад волана на едното от возилата. По-интересното в случая обаче е, че следва кратко представяне на това, което ще се случва, както и някои нови елементи и начина, по който те се използват. След това започва истинската част. Като поиграете известно време, горещо ви препоръчвам да излезете от състезанията за малко и да обърнете внимание на настройките на видеото и аудиото. От настройката на видеото пряко зависи начина, по който играта ще се държи на вашия компютър. Тези опции се намират в главното меню, но са сбутани чак най-накрая. Разработчиците са се постарали играта сама да се пресметне за максимална производителност, но може да се изтиска още малко от нея. След като вече сте в менюто видео, просто натискате 2. Там са скрити всички опции, които видеото има, като тези, които не се поддържат от вашата видеокарта, просто не са активни. Играта се държи най-добре при разделителна способност 1024 по 768. Разликата с по-големите резолюции е почти незабележима. Ако разполагате с по-стара видеокарта, може да опитате режим 800 по 600 или 640 по 480. Ако разполагате с по-стара видеокарта, изключете опцията Anti-Aliasing. Изображението е по-рабато, но за сметка на това дава допълнително кадри в секунда, по-малко загряване и по-малка вероятност да повредите видеокартата си. Ако разполагате с по-мощен адаптер, Anti-Aliasing 2 Pro е напълно достатъчен. Нагласете филтъра на текстурите на анизотропен. Това е по-стара технология, поддържат се от всички видеокарти, произведени след 2003 година и товари в по-малка степен адаптера. Останалите опции са така наречените глезотийки – отблясък от пътя, отблясък по колата, скоростно опресняване на отблясъците, колко да виждате от околния свят и така нататък. Според мен, а и според много хора, околният свят си е беден, дори и настроен на максимална степен, пък и надали е възможно да се види какво точно пише на рекламата, когато сте на някой завой, карате на фарове, вали дъжд, гони ви полиция и се опитвате да минете без да закачите сграда или друга кола с скорост от около 150 км в час. Изобщо не е възможно. В самата игра вече има само два типа сгради, които можете да ползвате – Safe House и Car Lot. В първата е събрано всичко, което може да ви дотрябва, свързано с колата – магазин за части, тунинг, настройка и така нататък. В другата сграда от време на време се отварят нови коли, които могат да бъдат купувани, пудрени и естествено карани в състезания.
Целта на играта е проста и ясна. Да бъдеш пръв във всяко състезание, независимо от начина, по който ще го направиш. Да победиш в ключовите състезания на всяка зона и да я направиш своя. Да предизвикаш стария лидер, да го победиш в пряк двубой и така докато свършат или състезанията, или зоните. Не забравяме и постоянните шеметни преследвания с полицията, която може да бъде и доста коварна. Като споменах полицията, се сещам за нещо, което до сега го нямаше. Можеш да помагаш на полицията да хване някой, който е подгонила, като това, разбира се, покачва авторитетът ти пред полицаите и те по-малко се заяждат с теб по улиците. Отново присъстват дрифт състезанията, които бяха позабравени и изхвърлени от Most Wanted, но след едногодишна пауза се връщат много обновени. Начинът, по който се дават точките, е доста по-ясен и разбираем, че и контролируем. Колкото по-бързо се движиш, толкова повече бонус точки за скорост получаваш. Колкото повече караш в рисковите зони, толкова повече точки и накрая пак си втори и трябва да потренираш още. Явно не си готов за шампион. Има още едно ново нещо в играта, което съвсем не е за подценяване. Това е присъствието на съотборник, така нареченият crew member, който може да бъде много полезен в състезанията. Той може да забавя останалите състезатели на пистата, да ти носи повече пари в състезанията, да отключва специални елементи за колата и много други. Естествено, изненадите в играта не свършват до тук. Ако взема да ти кажа всичко, което се случва в нея, просто няма да ти е интересна за игра. Само да те предупредя едно нещо. При дрифт в планината няма нищо неестествено в това, като се удариш в мантинелата и... Ако това не ти е достатъчно, за да пробваш тази невероятна игра, погледай още малко. Ами като че ли това беше всичко от нас за днес. Довиждане до следващия път. Карайте внимателно и ползвайте само легален софтуер.